Уважаеми приятели, весела Коледа и щастлива Нова година! Пожелавам ви всичко най-добро, всичко стандартно, което се пожелава, и нещо нестандартно, което вие сами може да си изберете. Политиците по принцип ви поздравяват за Нова година, защото са известни и защото поздравът им ще бъде чут от милиони. За мен това да бъде чут от милиони няма значение и затова ви поздравявам напълно безкорисно. Честита Нова година! Сега, след като минахме стандартните пожелания, нека един кратичък послепис, който може да се окаже и не много кратичък. Искам да ви кажа защо всичките пожелания са празни приказки и защо сме празнодумци тези, които ги казваме. И защо нищо от тях няма да се сбъдне. Ще ви кажа защо. Защото ние самите не искаме да се сбъдне и защото сме анатемосали онези, които могат да направят това да се сбъдне. Сещате ли се за кого говоря? Едва ли. Тези хора никога не са били в положителното ви полезрение. Това всъщност са лошите. Те карат скъпи лимузини, имат палати, децата им са в чужбина. Това са богаташите. Богаташите. Нали знаете какво означава тази дума? Какво презрение съдържа тя? Това са хората, които ние анатемосваме, но които са единствените, които правят нещо за нас. Може би изричам нещо еретично, но за съжаление то е абсолютната истина. В днешно време светът е така устроен, че без този тип хора, така наречените богаташи, предприемачи, бизнесмени, индустриалци, той не може да съществува. Отдавна е минало времето, в което човечеството можеше да се изхрани само на базата на първичен труд. Тоест, на това, което всеки може да прави. В днешно време хората се изхранват само единствено благодарение на високотехнологичното си развитие и сложната обществена организация. В тази структура ролята на най-презрените е ключова. Защо е така? Замисляли ли сте се какво значи едно работно място? Повечето от нас приемат работното място като даденост, като нещо, което им се полага и като място, на което основната им задача е да търсят нещо повече за себе си и винаги да са недоволни. Всъщност, за да съществува едно работно място, трябва някой над него да е извършил огромно количество работа, която остава скрита. Трябва някой да се е преборил с китайците, виетнамците, японците, англичаните, американците, да се е преборил с тях и да е продал нещо, което някой да е купил. Това е истината. Това значи, че някой е пробутал стоката си в метро, но не българското, а германското метро. Това значи, че някой е пробил при менеджерите на Microsoft, но не за да продава софтуера им в България, а за да им пише софтуер. Това значи, че някой е разработил технология, която е продал на международните корпорации и те са платили, за да я вземат. Всички тези дейности са изключително сложни. В света те стават все по-сложни. Конкуренцията става все по-свирепа. И за да се изкарат някакви пари, изобщо, са необходими изключителни качества. Хората, които имат тези качества, обикновено успяват. Благодарение на тях ние съществуваме и живеем. Защото елементарна работна сила има навсякъде по света. Но това, какви потоци от пари ще отидат в отделните страни, зависи от това доколко са качествени предприемачите им. Защото това, което вие произвеждате на работното си място, може да го произведе и китайца, може да го произведе и виетнамеца. Но за да го произведете вие, трябва вашият шеф да е спечелил пазара, на който да го продаде. Разбирате ли значението на тази дума? Пазара, на който да го продаде. Знаете ли колко трудно се пробива на пазар? Знаете ли какви усилия трябва? Знаете ли
колко трудно се намира финансиране. Знаете, че нищо не става без пари. Този човек е намерил финансиране, този човек е намерил пазар, организирал е съответния маркетинг, успял е да се пребори с жестоката конкуренция, за да могат да дадат парите при него и той да може да ви наеме. Да ви наеме? Забравихте ли това? Заслуга на същия този човек е, че ви е намерил на трудовия пазар, оценил ви е и ви е дал шанс именно вие да свършите тази работа. При положение, че можеха и много други да го направят. В тази ситуация е позор, всъщност е по-скоро подигравка с самите нас, да анатемосваме и да оплюваме бизнесмените, предприемачите и богатите. Нека с ръка на сърцето си кажем, тези хора са лоши. Ние ги приемаме като такива. Ние ги приемаме като винаги виновни за нещо и винаги заслужаващи най-жестокото наказание. Нека всеки си каже, нека всеки си признае, дали когато види по телевизията как инспектори нахлуват в някоя фирма и глобяват собственика, дали не се радва? Разбира се, че се радва, защото ни е внушено, че инспекторът е добрия, а фирмаджията е лошия. Но никой не ходи след това да поиска от инспектора да го нахрани. Защото е лесно да наложиш глоба, но е трудно да изкараш парите за него. Истината, уважаеми приятели, е, че ние всички с вас сме престъпници. Може би просто някои от нас не го осъзнават. Но държавата създава такава система от закони и закончета, че всеки от нас е виновен за нещо. И всеки от нас по всяко време може да бъде глобен за това. И ако си зададем въпроса, кое е по-добро? Да спазваме всички правила и да не правим нищо, или да правим нещо въпреки абсурдните правила, мисля, че отговора е ясен. За съжаление, ние не приемаме този отговор. Ние обичаме, когато държавата наказва способните. Ние обичаме, когато способните са наричани мафиоти, мутри и бандити, а не обичаме да мислим, за да видим откъде идват благата. Ще кажете,